летище. Вижте кого чакахме. 2-3 хиляди русенци и хора от съседните села се сбраха днес на летище Штръклево за оговорената среща с извънземни жители. Датата и часът на приземяване бяха уточнени според Григорианския календар чрез контакти с земната жителка госпожа Радка Трифонова от Русе. Забелязва ли се някакво раздвижване във въздуха? За сега не се забелязва в радиус от 100 км по данни на военния диспетчер. Искрено беше нетърпението на хилядите хора да се срещнат с президента на народа Мани от планетата Вестуми, Алдавичи Куничи, с сенатора Вериус Григори Смаял и с галактическия президент генералисимус Сеуер, придружени от около 40 жени и деца. Тяхната мисия била да ни помогнат да избегнем земна катастрофа на 7 август до година вследствие на енергетичен взрив, да ни окажат финансова подкрепа в размер на много милиони, да построят църква от мрамор със сребърен кръст и въобще да оправят земните ни работи. Защото ние не можем поне те да ни помогнат. Поне да се обединим всички в едно. Според контактния екип, корабите кръжали над пистата 2 часа, но не се приземили, защото не сме я застлали с пътека и не сме приготвили венец за тържественото посрещане. Не гледайте нагоре! Гледайте какво е станало тука! Кой българин щеше да дойде на това летище с такава слаба психика? Достатъчно е.